Днес ще ви разкажа за едно куче, което спокойно може да се нарече универсалният шампион на кучешкия свят. Порода, която еднакво добре се чувства в семейния дом, във водата, на ловното поле и дори в най-отговорните спасителни мисии. Това е лабрадор ретривърът. Преди да говорим за характера, историята и това защо лабрадорът е едно от най-обичаните кучета в света, нека започнем с нещо, което всички разпознават веднага – цветовете на лабрадора. Да, официално лабрадорът се среща в 3 основни разновидности. И не, това не са различни породи, а една и съща с различен цвят на козината. Първият и най-класически е черният лабрадор. Това е оригиналният цвят на породата и дълго време единственият, считан за стандарт. Черните лабрадори често се възприемат като по-сериозни, по-работни и по-фокусирани. Не защото са различни по характер, а защото именно те са били най-често използвани като ловни и служебни кучета. Следва жълтият лабрадор, който всъщност включва огромна гама от нюанси, от почти бяло и кремаво, през класическо златисто до наситено лисица червено. Именно този цвят допринася лабрадорът да бъде възприеман като вечно усмихнато куче и често е предпочитан за семейства и терапевтична работа. И третият официално признат цвят е шоколадовият лабрадор, по-рядък в миналото, но изключително популярен днес. Тези лабрадори имат топъл кафяв нюанс и съответстващи кафяви нос и очи. Въпреки митовете, характерът им не се различава. Това е същият енергичен, интелигентен и социален лабрадор. Понякога може да чуете за сребърен лабрадор, но е важно да знаете, че този цвят не е официално признат от повечето големи киноложки организации и остава спорен сред специалистите. И сега, след като изяснихме цветовете, нека се върнем към същността на породата. Историята на лабрадора започва далеч от аристократичните салони и изложбените рингове. Тя започва сурово. Сред студените води на Атлантическия океан, в канадската провинция Нюфаундленд и Лабрадор. Там, още през 16 век, ранните заселници създават едно изключително работно куче. Така нареченото куче Сейнт Джон. Произходът му не е напълно ясен, но се смята, че е смесица от английски, ирландски, португалски и други работни породи, доведени от рибари и моряци. Тези кучета не са били просто домашни любимци. Те са били колеги. Помагали са на рибарите да теглят мрежи, да пренасят въжета между лодките и да вадят улова от ледената вода. Именно тук се оформят качествата, които и днес правят лабрадора легенда. Издръжливост, любов към водата и безкрайна лоялност към човека. В началото на 19 век част от тези кучета са пренесени в Англия, където веднага впечатляват аристокрацията. Графовете на Малмсбъри и херцозите на Бъклю, сред други благородници, виждат в тях перфектното ловно куче. Тихо, концентрирано и с невероятна способност да открива и донася отстреляна птица, както от сушата, така и от водата. Именно в Англия започва целенасоченото развъждане и оформянето на съвременния лабрадор. Иронично е, че докато породата се развива и усъвършенства в Англия, тя почти изчезва от родината си, заради закони за карантина и защита на добитъка. Но благодарение на няколко ключови кучета и отдадени развъдници, лабрадорът оцелява и се превръща в това, което познаваме днес. На външен вид лабрадорът е силен, добре балансиран и атлетичен. Това не е куче за показност, а за действие. Козината му е къса, гъста и водоотблъскваща. Истински неопренов костюм, който му позволява да плува дори в ледени води. Главата е широка, с изразителни добродушни очи, които сякаш винаги казват «Какво правим сега?». Но истинската сила на лабрадора не е само във физиката. Това е една от най-интелигентните и стабилни породи по характер. Лабрадорите са дружелюбни, уравновесени и напълно лишени от агресия. Те се обучават лесно, обичат да работят и имат силно желание да угаждат на човека си. Затова не е изненада, че лабрадорът е най-предпочитаната порода за кучета-водачи, терапевтични кучета, спасители и служебни кучета. Те откриват наркотици и експлозиви, спасяват хора от вода, помагат на хора с увреждания
и дори са способни сами да вземат решения в критични ситуации. В същото време, това е и перфектно семейно куче, стига да получава достатъчно движение. Лабрадорът не е диванен аксесуар. Той има нужда от дълги разходки, игри и внимание. Поне 1 до 3 часа активност на ден. Ако това условие е изпълнено, той се превръща в най-добрия приятел, който можете да си представите. Не е случайно, че лабрадорът е една от най-популярните породи в света. От САЩ и Канада до Австралия и Европа. Това не е просто мода. Това е резултат векове работа, селекция и доказани качества. Лабрадорът не е просто куче. Той е партньор, помощник и член на семейството. С мокра опашка, голямо сърце и неизчерпаема енергия. И преди да приключим, искам да чуя и вас. Лабрадорът е една порода, но с различни лица – черен, жълт или шоколадов. Всеки цвят има свой собствен чар. Напишете ми в коментарите кой е вашият любим цвят лабрадор и защо. Имате ли лабрадор или пък мечтаете за такъв? Благодаря, че останахте до края и ще се видим в следващото видео. А до тогава разходете кучето, хвърлете топката и не забравяйте кой всъщност ви разхожда. И преди да приключим, ми е много интересно да чуя и вашето мнение. Лабрадорът е една порода, но с толкова различни лица – черен, жълт, шоколадов, всеки със своя чар. За някои черният лабрадор е класиката – елегантен, работен, сериозен. За други – жълтият е въплъщение на добродушие и семейна топлина. А има и хора, които се влюбват безвъзвратно в шоколадовия лабрадор, заради онзи топъл мек поглед, който просто няма как да подминеш. Затова напишете ми в коментарите кой цвят лабрадор е вашият фаворит и защо. Имате ли или сте имали лабрадор? Споделете история, първата среща, някоя забавна случка или момент, който никога няма да забравите. Много често точно тези лични истории правят едно видео истински живо. А ако все още нямате лабрадор, но обмисляте, кой цвят бихте избрали и какво ви привлича най-много в тази порода? Характерът, интелигентността, любовта към водата или просто онова усещане, че това куче винаги е на ваша страна. Ако видеото ви е било полезно и интересно, подкрепете го с един лайк. Това много помага на канала. Абонирайте се, ако искате още видеа за кучешки породи, разлики между тях, грижи, характер и истински истории от живота с куче. Благодаря, че останахте до края и ще се видим в следващото видео. А до тогава разходете кучето, хвърлете топката и не забравяйте кой всъщност ви разхожда.